изпих една бутилка вода след това, защото не си бях поемала. Не можах да си поема въздух, докато говорих толкова бързо. И добре, че бягах толкова много през последните 5 месеца, защото ако не бях бягала толкова много, въобще нямаше да ми стигне въздуха да изкарам 15 минути говорене толкова бързо. Здравейте, приятели! Днеска много специален ден. За първи път ще говоря на конференция на голяма сцена и здесь, че отиваме с 2 часа закъснение. На нас от... не е закъснение, защото аз ще говоря чак 2 часа и ще говоря за новостите в маркетинга, на къде отиват нещата, как се сменят тенденциите. Ще запишем части от Да, ще аз ще заснема и после ще ви покажем и на снимки, и на видео. За Анелия Мъглева. Благодаря. Здравейте на всички! Аз се казвам Анелия и може би някои от вас ме познават от YouTube канала ми или от Instagram, където съм изключително активна напоследък. Прекарвам повече време там, отколкото във всяка друга социална мрежа. Само трябва да вметна, блога беше за мода, защото това ми беше страст в началото, обаче отдавна вече за онлайн бизнес и в този YouTube канал и блог като цяло. Аз се опитвам да помогна на хората да направят собствени онлайн бизнеси, което направих и аз с моята партньорка Деси. Можеш да направиш бизнес с най-добрата си приятелка, без да си развалите приятелствата, това е абсолютен факт. А това, за което ще говоря днеска... Го кръстихме тенденциите на бъдещето в социалните мрежи, обаче всъщност ще си говорим за нещо много старо и много познато. Така, да, аз ви казах коя съм. По принцип, забравям да местя слайдове в презентациите, така че може да има объркване. Аз съм съосновател на Copy Social, което е агенция за дигитален маркетинг. Занимавам се с Facebook маркетинг долу-горе от самото му начало. Автор съм в ножици, влогър от година и половина. Пристрастен към Инстаграм официално и непоправим мечтател. За какво ще си говорим днес? Всъщност искам първо да ви задам един въпрос. Колко от вас имат смартфони? А преди 10 години колко от вас имаха смартфони с тъчскрин? Е, така си го местиш. Преди 10 години аз бях в гимназията в 12-ти клас и тогава за първи път излезе Фейсбук. Преди това имахме АХБГ и там случваше цялата комуникация. Направихме си профили през 2009-та, т.е. аз си направих заедно с целия клас част по информатика. Няколко години по-късно заминах за щатите и видях хората в Нью-Йорк как се цъкат на телефони с тъчскрин. Бяха смартфоните и в общи линии не знаехме какво да ги правим тогава тези смартфони. Електронната търговия беше пълна екзотика и никой въобще не подозираше, че няма и 10 години по-късно ще си купуваме всичко онлайн, включително и храна в някои по-напреднали държави. А днес всичко се случва през смартфона. Не предполагам, всъщност аз ще ви попитам колко от вас пазаруват онлайн. Всички почти. Когато аз започнах да се занимавам с дигитален маркетинг, това беше преди около 7 години с един университетски проект, след това стаж. Първото нещо, което правихме тогава, беше да поддържаме страници, така известната поддръжка, и рекламирахме офлайн бизнеси, които навлизаха в онлайн средата, им привличахме клиенти от Facebook. Беше голяма работа, органик трафик на килограм и въобще всички бяха много доволни. Обаче времето започна да минава и се оказа, че може да има и нещо, което се казва електронен бизнес и да правим много продажби онлайн. Тогава Facebook рекламата се смени с сериозна трафик реклама и в момента всичко се е променило страшно много. Последната една година в нашата агенция правим основно реклами с сериозни трафик стратегии заради исканията на клиентите ни, които искат краткосрочни резултати, както казаха лекторите преди мен. Дългосрочните резултати са нещо, в което трябва да инвестираме. Се заложи изключително много на трафик реклама и аз искам да ви кажа защо това е нещото, на което не трябва да залагаме предимно. И
Към какво да се насочим като бизнеси? Предполагам, че всички вие работите в някакъв вид бизнеси, независимо ваши или на други хора. Към какво да се насочим в дигиталната среда, за да можем да се възползваме от нея? В тази презентация ще си говорим защо трафикът не е достатъчен, каква е силата на безплатното съдържание, коя е най-силната валута онлайн и защо съвсем обикновени хора имат напълно необикновено влияние в момента в интернет средата. Трафикът не е достатъчен. Ето как стои въпроса с привличането на потенциални клиенти от интернет. Първо вкарваме трафик, след това е хубаво да му покажем някакво безплатно съдържание, което да е полезно за тези хора. Opt-in, lead, magnet, колко от вас знаят какво е това? Това е когато дадеш едно парче безплатно съдържание срещу имейла на твоя потенциален клиент, вкараш го в имейл списък и започнеш да правиш имейл маркетинг след това. Та на този човек му предлагаш оферта, случва се продажбата, той ти влиза в друг имейл списък с вече настоящ клиент и оттам нататък ти притежаваш единствения, втори актив на твоя бизнес след сайта ти и имейл списък. Предполагам, че знаете, че печалбите се случват след първата продажба и първата само за нулява маркетинг разход. Затова е хубаво да си задържаме и обгрижваме клиентите. Обаче има едно нещо, ето тук в синьо съм го отсветила, което се казва ремаркетинг, защото хората по принцип не са готови да купуват веднага. И това, че ние сме им показали една реклама и сме им казали и тези са обувките, които аз продавам, алай си ги купи сега, не означава, че клиента ще натисне купувам сега и ще даде парите си. Затова му връщаме ремаркетинг с Facebook Pixel и Google инструментите и този ремаркетинг започва да го преследва в интернет, докато купи. И докато мине пак през същия процес, където ще го вкараме в имейл списък, така че не е опростено. Тази стратегия работи по този начин. Но да видим каква е силата на безплатното съдържание. Ако забелязахте, аз започнах с безплатно съдържание, защото то е супер важно. Там в ляво виждате моя YouTube канал, който аз започнах да правя като хобби миналата година, защото ми стана интересно как се правят видеа. И се оказа, че YouTube канала привлича клиенти за агенцията с безплатно съдържание. Където аз просто споделям опит. А това момиче, Съня и тука, е канадски ютубър, който прави видеа за това как да бъдеш успешен в YouTube и едно нейно видео направи 200 000 долара печалба през автоматизирана система, само с YouTube едно единствено видео, в което тя продава нейн курс. И хората се кефят на това нещо. И тя е сигурно някъде на моя възраст и предполагам, че никога не е работила на друга работа и е напълно възможно, когато даваш стойност, преди да си поискал продажба, да реализираш много повече продажби, отколкото можеш да си представиш. Относно безплатното съдържание, какво може да бъде то? Може да бъде блог съдържание, видео съдържание, безплатните PDF гайдове са така наречените лид магнити, които даваме през Opt-in. Съдържание за социални мрежи, уебинари и Facebook лайфове, ние ги използваме в нашата агенция през последните, може би, 2 месеца. Правим безплатни Facebook лайф уебинари, ги наричаме, в които помагаме на собствениците на бизнес да разберат как работи онлайн средата. И всъщност се получава много готино, защото с Деси, моята партньорка, долу-горе си имаме като телевизионно онлайн шоу през 2 седмици, в което си говорим с хората, които ни следват и споделяме нещо ценно. Другото е IGTV, за което спомена и Марто, ако не се лъжа. IGTV е много голям тренд, както и Instagram лайфовете. Ако смятате да се възползвате от Instagram като социална мрежа, Stories, IGTV и лайфове, аз го казвам, още не сме направили всичките. Тук съм дала няколко примера, за да илюстрирам това, което ви казах за безплатно съдържание. Ето това е скриншот от блога на един от нашите клиенти. Когато той дойде при нас, правеше 15 000 лева оборот на месец, продава хранителни добавки и каза, аз съм до тук с Facebook трафика, не мога повече. И ние казахме, добре, сега ще направим стратегия с безплатно съдържание и ще видим какво ще се случи, очаквахме да се вдигне оборот. За един месец с блог стратегия се вдигна оборота със същия рекламен бюджет от около 1500 лева от 15 на 25 000 лева, така че безплатното съдържание всъщност носи много пари. И ако се чудите каква рекламна стратегия да използвате за бизнесите, в които вие работите, помислете за това какви въпроси биха имали вашите потенциални клиенти, свързани с продуктите или услугите, които вие предлагате. И направете блог съдържание, което да отговаря на тези въпроси и да дава стойност на хората, да им помага. Това нещо ще ви реализира много продажби.
Следващото нещо тук е един бранд, в който участва една българка. В момента не си спомням точно как се казва бранда и не го виждам на презентацията. Те продават спортни дрехи с Instagram инфлуенсъри. Това, което прави този бранд, не е да представя спортните дрехи онлайн и да казва купи си този клин, защото той е по-добър за бягане от другия, а хваща инфлуенсърите, раздава им от продуктите, инфлуенсърите се снимат, споделят в техните социални мрежи и участват в официалния профил на бранда. По този начин бранда с минимален рекламен бюджет, който отива основно за инфлуенсъри, генерира огромен фолуинг в Instagram и всъщност инфлуенсърите препоръчват тези продукти на техните фолуари, което означава, че продажбите за този бранд, макар и когато е бил нов, започват да идват веднага. И той набира един много голям експоненциален растеж. Следващото нещо е там горе, е един бранд за кучешка храна, за който ние правихме маркетинг. Ей там кученцето по средата се казва Зара и е кученцето на мама и татко, то също участваше в рекламата. За този бранд, понеже продуктите бяха здравословни продукти за кучета, беше супер трудно да се продават преди 3 години, когато го правихме, защото хората още за тях не си купуваха здравословна храна, камо ли за кучета за. Използвахме по същия начин безплатно съдържание с блог публикации, използвахме и един треньор на кучета, който да прави видеа с кучетата и да демонстрира точно как можеш да си направиш дог тренинг на кучето с тази хубава храна, като му даваш наградки. Долу имаме FitLife TV, които използваха за този бранд, той не е български, съм слушала кейс стади. Това, което те използваха, беше продажбени фунии, защото преди да използват продажбени фунии, в общи линии са вкарвали трафик в сайта и трафика стига до там, че да занули рекламния разход и толкова няма печалба. В момента, в който вкарват продажбени фунии, правят интегрирана стратегия, бранда излиза на огромна печалба, като в началото на продажбената фония стои отново безплатно съдържание с видео. Извинявам се, че говоря бързо, почти въздух не си поемам, защото имам много малко минути. Така, бъдещето е в видеото, очаква се в следващите 10 години 80% от съдържанието да бъде видео. Тук съм посочила YouTube канали на хора, които продават продукти благодарение на безплатно съдържание в YouTube. Най-интересният за мен е този на доктор Крис и доктор Джон, които на английски се казват Interventional Radiologists. За първи път го чух в YouTube това нещо. Използват технологии и медицина, за да правят безкръвни операции. Супер интересно. И си намират пациенти през YouTube. До там може да стигне технологията. Най-силната валута онлайн е доверието. Дори когато получавате негативни коментари в профилите си в социалните мрежи, не трябва да се плашите от тях, а трябва да слушате хората какво ви казват. Повечето брандове искат да чуват само хвалби, обаче хората, които ви дават конструктивна критика, са ви най-полезни, защото те ще ви кажат точно как да направите повече пари от бизнеса си. Трябва да търсите обратна връзка от клиентите си. Е много лесно в социалните мрежи да комуникирате с тях. Ако в един момент забравите, че вие управлявате страница на бранд и се сетите, че всеки един от нас е човек и си комуникира с хора онлайн, и се сетим за основните човешки нужди и принципи, в този момент връзката, дистанцията се скъсява, връзката става много по-близка и хората са много по-склонни да имат доверие в бранда, който управляваме. Което ни води до неща, като да отговаряме на въпросите на хората онлайн, да покажем кой работи в фирмата, не само какво продава, и да използваме чисто човешки емоции, за да се свързваме с хората в онлайн аудиторията си. Бъдете инстаграмабъл, ако имате физически обекти. Тук искам да ви покажа третата снимка, която е от едно Airbnb във Велико Търново, където бяхме. Когато постнах тази снимка в моя блог, хората започнаха да си запазват също Airbnb, за да ходят там. Защото той е супер инстаграмабъл като обстановка, хваща вниманието в фида и съответно аз без да искам направих реклама на това Airbnb, привлякох още клиенти, останалото. Това с храната е интересно. Когато някой от нас отиде в ресторант, тези, които сме фенове на Instagram, снимаме и споделяме. Това дава безплатна препоръка на ресторанта и изключително много хора след това отиват в същия ресторант. Така че, ако имате офлайн бизнес, направете го инстаграмабъл, за да може хората да снимат при вас, да ви тагват и на практика да ви рекламират. Обикновените хора с необикновено влияние са инфлуенсърите.
Това, което в момента използват в САЩ като стратегия, и това го споделят едни от най-успешните маркетолози на нашето време, които правят милиарди буквално с онлайн реклама, е не просто да вземат продукт и да се чудят на кой да го продадат, а да вземат инфлуенсър с конкретна аудитория и на база нуждите и интересите на тази аудитория да направят продукт. Който продукт се промотира от инфлуенсъра и от други подобни на него инфлуенсъри, и този продукт избухва за отрицателно време и започва да изкарва изключително много пари от продажби. И да, това, което пропусна да кажа, е, че нови продукти с тази стратегия се тестват с Facebook, Instagram, YouTube реклама и се използват инфлуенсъри за скалиране на трафика. Ако някой от вас се занимава по някакъв начин с продукти, хубаво е, когато вкарвате нов продукт, да тествате интереса на аудиторията с такъв вид реклама, която е Facebook, Instagram, YouTube, която е ценово много ефективна. Съответно да си тествате и продажбената фуния и когато видите, че имате победител като автоматизирана система, да вкарате инфлуенсъри, които да скалират целият трафик, тогава продажбите започват да валят. Имаме и в България инфлуенсъри. Тук на този слайд съм показала някой от тях, като имаме инфлуенсъри в YouTube и в Instagram. И какво е важно да си вземете от тази презентация? Първото нещо, което трябва да направите, е да направите стратегия преди да пуснете реклама. Тоест много добре да обмислите през какво пътуване ще мине вашия потребител през онлайн активите ви и едва тогава да пускате реклама, защото повечето хора какво правят? Имам един продукт, сега ще сложа една снимка във Facebook, ще пусна малко, буквално се изразявам, ще дам малко пари на Facebook и започвам да се моля тая реклама да ми доведе някакви клиенти, обаче нещата не се случват така. Зад рекламите, които пускаме, обикновено стоят много солидни стратегии и много солидно планиране за това през какво пътуване минава нашия потребител. Следващото нещо, което за мен може би дори трябваше да го сложа на първо място, е да опознаете таргет групата си и да бъдете много наясно на кой продавате и пред кой рекламирате, защото това е като да комуникираш най-добрия си приятел. Когато ти познаваш най-добрия си приятел, много добре знаеш какво да му кажеш. А когато му кажеш това, което той иска да чуе, той прави това, което ти искаш той да направи. Съответно така и с клиентите. Да си тествате продажбената фуния преди да тръгнете да скалирате реклами. Това е супер важно. До сега в нашите среди се говореше основно за Facebook реклама. Надуваха се едни балони дълги години за това как Facebook рекламата продава. Продава продажбената фуния. И Facebook също започва да приоритизира целия user experience, което означава, че само Facebook реклама вече няма да ни е достатъчна и без това трафика става твърде скъп. Безплатното съдържание. Ако имате ресурс да правите видеа, аз ви препоръчвам да започнете да правите видеа максимално скоро. Ресурс за видеа може да бъде и само един смартфон, който всички разбрахме, че имаме в джобовите си. Аз снимах влогове първоначално само с смартфон и с смартфоните на всичките ми приятели, защото паметта свършва с видеята по-бързо. И след това сглобяваме и пускаме. Но дори да застанеш с селфи камерата и да кажеш това, което искаш да кажеш на твоята аудитория, това пак е супер ценно, защото връзката е аудиовизуална и хората започват да ви разпознават. Когато някой чуе моя глас и ми е гледал видеята, идва зад гърба ми и казва: "Ани, здрасти, много се радвам, защото те виждам наживо. Обаче те ме познават от видеята." Слушайте какво казват клиентите ви онлайн и оптимизирайте продукта си, така че клиентите ви да го харесват. Не е важно вие да си харесвате продукта, важно е клиентите да го харесват и да го купуват. Не, че не е важно да го харесвате, хубаво е вие да го харесвате, обаче в крайна сметка пазара ви дава пари за вашия продукт и вие е хубаво да направите това, което пазара иска. Покажете човешкото лице на бизнеса си, т.е. покажете хората, които работят в този бизнес, защото всеки човек има емоция, свързана с това, което той прави всеки ден и дава 8-9 часа от живота си всеки ден за това нещо. Има живот зад бранда и е хубаво и вашите клиенти и потенциални клиенти също да го видят този живот. И също така за скалиране изградете връзка с най-подходящите инфлуенсъри, които успешно могат да скалират продуктите ви, защото тези инфлуенсъри са инвестирали изключително много в това да изградят връзка със своята аудитория и всеки един бизнес може да се възползва много успешно от тази връзка. Благодаря ви за вниманието!
спектакли в колата. Значи ние или ще записваме видео в колата, или ще записваме в офиса. Иначе изглежда, че... Живее много интересен, живот. Пак то гледа какво се случило. Даже повече работим, отколкото се возим, обаче това е на път да се промени. Да. Включваме се заради друга причина. Да кажем, че беше много яко на конференцията. Да. Аз се справих добре, изпих една бутилка вода след това, защото не си бях поемала. Не можах да си поема въздух, докато говорих толкова бързо. И добре, че бягах толкова много през последните 5 месеца, защото ако не бях бягала толкова много, въобще нямаше да ми стигне въздуха да изкарам 15 минути говорене толкова бързо. Да, ние определено се справи добре, ако решим да пуснем цялостното и представене, което предполагам, че е точно така, момент само. Ще видите и вие за какво говори. За 15 минути чак не знам как стана. Те не бяха 10, бяха 20. Казаха ми, че малко съм надвишила времето, ама не ми казаха с колко мисля, защото ме харесаха момичетата, които пускаха времето. Ей, така, аз съм много доволна, получи се много добре, хората бяха много готини и се надявам скоро да се срещнем пак с тях онлайн, офлайн, по други конференции. Изобщо, аз като се качих на сцена, де си вика, притеснили се. Абе, сякаш имаше една такава екзалтирана емоция в мен, преди да изляза на сцената, и като стъпих на тая сцена и забравих всичко. Голям кеф на тая сцена, направо аз толкова обичам на сцена. Обещала съм да се науча да пея една песен. И вече като излизаш, ще рецитираш песен или стихотворение? Не. Ще участвам в като две капки вода, значи маги. Когато моя блок нощ да стане много известен, искам от сега да пусне една заявка, да ни поканиш в дуетите на две капки вода. Аз ще се науча да пея, обещавам. Със сигурност ще забавляваме публиката, обаче ще заедно с Зоя Кайрачков много ще ги забавляваме. И така, приятели, много ви благодаря, че гледахте този влог до край. И не забравяйте да ни последвате в Instagram, тук и тук на Деси Instagram ще сложа, защото ние сме изключително активни там и ще се видим скоро пак. Чао! Чао!